Здравейте! Аз съм Милко от Авал. През следващите няколко седмици ще ви направим свидетели на работния процес по този Nissan GT-R. Подобренията, които ще направим по него са: инсталация на висококачествена аудиосистема с подбрани ръчно изработени компоненти на немските производители Brax и Helix. Интегриране на система за ранно, лазерно и радарно оповестяване. А за защита против кражба ще монтираме последно поколение алармена система Pandora Smart за възможност за дистанционно запалване на автомобила от разстояние. Списъкът е дълъг. Тъй като автомобилът ще прекара при нас известно време, първото и най-важно нещо е да вземем необходимите предпазни мерки за защита на интериора и екстериора на автомобила. Стъпка 2 би била внимателното разглабяне на всички интериорни панели, които ще ни дадат възможност за прекарване на инсталацията за аудиосистемата, както и достъп до желаните за монтаж места на новите аудиокомпоненти. Да се захващаме за работа! Едно от хубавите неща на екзотичните автомобили е, че вече много лесно може да се намери информация в интернет как да бъде разгубен даден интериорен детайл. Знаем, че трябва да имаме няколко 10 мм болта и цялата кора трябва да излезне. Да опитаме!